Евгений Василев е до него. Евгений Василев е човека с зелените... зеления анджел. В ляво от Георгия е Красимир Джамбазов с откавицата, много добър боксер и негов треньор. И Христо Енчев, бореца, както се казва, Христо Енчев е треньор, който тренира с Георгия на земя. Универсален щаб. Универсален щаб, много хубави хора. И поредното атрактивно появяване на Георги Валентинов вдига залата на крака, виждаме. Поне част от публиката пее с него. Е, сега и агитката на Левски ще пее. Георги е фен на Левски. Аз футбол не гледам, краси за разлика от теб, нали, но... Ами, ето сега чуваме и аплаузите, да се имамо, че сме на стадиона, но... Видяхте и статистиката. Георги Валентинов, 19 победи и 5 загуби. Това е предпоследната седма среща от Grand Fight Arena 2. Стил ММА 77 кг. Знаем какво може Георги Валентинов. Да видим какво ще му противопостави Костасин Линик. Надяваме се да бъде равностоен.